Говорим за другия свят на Мария Димитрова и продуцента Боян. Another World е дебютният сингъл от предстоящия студиен албум на Боян и Мария. Двамата разказват историята на двама влюбени в миналото, чертайки паралел с разкърпростеното съвремие. Задавайки въпрос към днешната действителност, двамата артисти създават различно изкуство. Да видим. Представям ви Боян Ангелов, продуцент, композитор, пианист, диджей или накратко човек влюбен в музиката и в живота и чаровния глас, повлиян от хип-хоп, R&B културата, любопитният тембър и безкомпромисният перфекционизъм на Мария Димитрова. Добре сте ми дошли. Добре заварили. Мария, за втори път, благодаря ти. Ти спаси нашето новогодишно предаване. О, благодаря. Айде, това са си предишния гост, Даля Чорбаджийска, така се опитах да го вметна като коментар. Благодаря и на Боян. И аз благодаря за поканата. Просто като четах за вас двамата, вие сте не на европейско, на световно ниво. По отношение на правене на музика. Но сега видяхме видеоклипа, да поговорим малко за него, Another World. Кой да започнем? Може би от кой е инициатора на този проект? Ами май съм аз. Добре, Мария, ти си. Да, казвам, че май съм аз, защото всъщност идеята за първата песен, която направихме, беше на Боян. Той беше направил инструментала към тази песен и ме помоли да се включа, като идеята му беше да вкараме нещо по-нашенско. Съответно, говоря за фолклорната музика. Аз не съм фолклорен изпълнител, обаче от няколко години така развих много силен афинитет към тази да, музика. Да, R&B? Да, фолклора. Сърцето влече. Да. Не мога да го определя по друг начин. Ай, Боян, много е дигнал летвата. Да. Много е дигнал летвата. Аз... Би могло да си. Значи, работил с Рут Колева, дами и господа. Ти си всъщност автор на с Рут Колева, песента Последни думи. Последни думи на Михайла Филева. Михайла Филева, Рут Колева. И най-вече, дами и господа, ти си грабнал вниманието на британския лейбъл BB Music. Ето тук вече Music, да, ме застреля. И след това, Мария, как да не смени от R&B да не мине в фолклор? Да, заповядай. Как стана това? С BB, ами стана от съвместна и работа с Рут Колева, понеже тя имаше връзки в смисъл, че имаше познати в Англия, които бяха препоръчали към лейбъла. И тя каза, тя дойде при мен и каза, и трябва да направим някакви песни, които да им ги представим и да видим дали ще им хареса, дали ще се изкепват.
Съответно влязохме в един работен процес, направихме го и те наистина взеха, че го харесаха. И това е, нали, голяма чест за нас, защото в крайна сметка Биби през този лейбъл са минали ни наистина артисти, които всички сме... Will.i.am, да, всички сме чували. Jay Dilla, сега Мария с Another World. А Мария, да. Еми да. Наред за всичко. Не, наистина, Another World има ли потенциала да грабне вниманието? Според мен наистина има, защото мисля, че хората, нали, чужденците, така да ги наричаме, нали, хората извън България, намират наистина фолклорната музика за много запленителна. И, нали, това общо взето и една от причините да се зафарям с Мария. И двамата знаем, че фолклорната музика в България е наистина уникална. Има своето собствено звучение и ние много искаме да го представим това нещо, нали, не само в България, а и навън, представяйки го с малко по-модерен аранжимент. Нали, защото в оригиналния си вид фолклор е, той е много красив, но някакси е непреложим в днешно време до известна степен. И затова се опитваме да съчетаваме модерния звук с истински фолклор и то даже авторския, а не, нали, фолклор отпреди. Тебе те грабнаха обичаите? Четаха твой анализ, така, макар и в кратка форма, т.е. за сюжета на... За темата на песните, да. Ами всъщност аз установих една така много интересна връзка между нашите обичаи, нашите традиции и кръговрата на живота, ако мога така да се изразя. Защото в крайна сметка хората, начина на живота им е определен от Вселената, от времето. Нали? Няма нищо случайно във всичките празници и обреди, които имаме. Открих много интересна връзка. Конкретно за това как са ставали сватбите и създаването на семейство. Въобще там има един много дълъг цикъл, който се изразява в цялата година са пръснати празниците. Започването от лазърките, когато всъщност жените стават готови да бъдат взети от мъжа, после коледарите, после Гергьов ден и така нататък. И всъщност исках това да го изразява в една музикална приказка. Тоест да разкажа какъв е ритуала. Като самодива. Не, самодивите нямат общо с това. Самодивите са едни същества, които пред тях реда не съществува. Но са част от фолклора, които са, да, носят своите легенди. Кое е най-трудният аспект в продуцирането на музика? Защото това е сериозен проект, Another World. Те го панали фолклора. Сериозен и много отговорен. Там грешка не може, защото почти всяко семейство да. Слуша народна музика. Чел е много за фолклора. Това е част от нашата традиция. Да, знаеш, и хората много говорят за фолклора, но това, което аз мисля, че до голяма степен той не е добре разбран. Mm-hmm. Това е нещо, което ме подтикна, защото наистина хората си знаят обичаите. Нали, на Йордан ден влизаме във водата, на Коледа правим питка, обаче защо? За барикет, за здраве. Да, ама не. Така ли? Да. А за какво? Много по... Интересни са причините, ако се задълбаеш, и аз точно това се опитам да направя чрез песните. Защото открих, че чрез тях мога да говоря и хората чуват, защото преди да чуят, те го чувстват и тогава вече им става интересно. Какво предстои сега през 2019-та, съвместно двамата или Боян, само да кажа? Ами със сигурност работим усилено по Упомани. Продължаваме да трупаме песни и съответно, нали, опитваме се възможно най-скоро да стане. Също така предстои да изкараме нов видеоклип, също така, който ще бъде част към, ще бъде от песен, от следващата песен, да, в албума. Имаме още и други отделни проекти с Мария, се опитваме да правим, нали, отделна мащаба. Въобще като цяло много музика ни чака тази година и сме много разволнени за това. Но пак ли ще в тази посока, фолклор? Не само. То това е хубавото, че ние също, може би това е хубавото, че, нали, ние правиме този проект и фолклора, нали, е, много обичаме фолклора, обаче имаме, така да се каже, сериозно минало и в други стилове музика и съответно, нали, гледаме да не се ограничаваме въобще стилово, а да правиме това, което ни достава удоволствие, съответно. Пожелавам ви успех. Мария, сега какво ще ни изпълниш? Сега ще ви изпълня песента Молитва, чийто клип всъщност в момента подготвяме. Mm-hmm.
Видях едно прекрасно момиче, на гадулка. Как се казва тя? Да, това е Ана. Ана. Тя е гадуларка и с така много отворени обятия при идеята да бъде част от нашата то инициатива по-скоро. Проект. Ами, да, но не точно. То инициатива, защото да, защото си има предназначение. И така, дами и господа, представям ви Мария и Ана на гадулка. Ще ни изпълнят песента Молитва. Заповядай. Това беше всичко за тази вечер. Бъдете с нас и следващата събота в 22 часа по телевизия Евроком. От мен, приятна вечер!